Та, стигнахме с вас до там, че факторният дизайн има предел той всъщност не може да ни каже дали на промяната на фактора се е случила във времето преди промяната на резултата. Да, ето тук тези неща аз вече ги казах, просто не съм ги показвал на презентацията, нали, че формираме групи с равен обем и че добавяме допълнителни фактори, когато подозираме, че тези фактори биха могли също да влияят успоредно с фактора, който ние изследваме. И стана ясно, че всъщност, когато ние искаме да отговорим на въпроса дали промяната на фактора предшества във времето промяната на резултата, факторният анализ не може да ни даде отговор на този въпрос, затова ние трябва да преминем нататък към друг метод, и този метод е Event History Analysis или анализ на жизнения път. Сега, нека, за да го илюстрирам, отново да направя една картинка тук. Това, което започваме при Event History Analysis, е на практика идентично с това, което правим при факторния дизайн. Тоест, ние отново формираме групи с един и същи обем. Така че ето тук ще формираме групи с един и същи обем. Нали, за всяка разновидност на фактора ще имаме отделна група. Сега, нека да ги обознача с два различни цвята. И това са ни някакви лица, които са част от едната група и част от другата група. Сега, ако ние останем само тук, в този настоящ момент от времето, и просто регистрираме стойността на фактора и стойността на резултата, ние няма да можем да отговорим на въпроса дали промяната на фактора предшества във времето промяната на резултата. За да можем да отговорим на този въпрос, ние стъпваме на нещо, което е много важно в сферата на публичната администрация, изключително важно, и това са различните регистри. Знаете, в публичната сфера има множество регистри. Да кажем, има регистър ГРАО, който нали, регистрира раждане, смърт. И има регистър, търговски регистър. Има полицейски регистър, съдебен регистър, здравен регистър. Има най-различни регистри, които се поддържат, и съответно някой има въпрос или просто някакъв паразитен шум се появява от някъде. И съответно, когато такива регистри съществуват, ние можем да използваме информацията от тях. Тоест, ние можем за всеки човек да проследим неговия жизнен път на базата на съществуващи регистри. Сега, разбира се, къде поставяме началото? Началото може да бъде поставено на различно място. Началото може да бъде поставено с раждането на човек, но може да бъде поставено и с някакво друго важно събитие, което ни интересува. Да кажем, ако ни интересуват бракови разводи, разбира се, ще поставим началото с сключване на брака и съответно ще търсим някакви фактори, които влияят върху това хората да се развеждат или да не се развеждат. А ако ни интересува, да кажем, на кариерното израстване, тогава, разбира се, ще поставим началото в датата на назначаването, нали, в началото на трудовия път на човек, и ще търсим какви са факторите, нали, които влияят върху неговото кариерно израстване и така нататък. Така че тук бихме могли да проследим интересуващия ни жизнен път на всеки човек от точката, която сме избрали за начало. Разбира се, отново да кажа, тази точка зависи от това какво точно изследваме, нали? Избираме някакво начало и проследяваме какво се случва. Тоест, проследяваме в кой точно момент от времето
се е променил фактора. Да кажем тук с такива хихчета ще слагаме промяната на фактора. Ако изобщо има, защото може и да не е настъпила промяна на фактора. А съответно с някакъв друг цвят и с някакви други символи, примерно оранжев цвят с чертички, ще отбелязваме кога точно се е променил резултата, нали? И ще следим дали резултата се променя след като фактора се е променил или обратното на резултата. Съответно, се променя преди фактора да се е променил. И това, че вече имаме налични регистри, ни позволява ние да, да можем да установяваме точно това. Това, което при факторния дизайн беше невъзможно. И там е невъзможно да установим коя промяна е настъпила първа, коя втора. Тук вече, имайки налични регистри, можем да установяваме коя промяна е настъпила първа, коя промяна е настъпила втора. Сега тук трябва да имаме предвид обаче няколко неща. Когато разглеждаме фактори, различни фактори, трябва да имаме предвид, че тези фактори са три групи. Едната група са такива фактори, които са константни във времето. Т.е. през целия жизнен път или през целия трудов път на човека или през целия му семейен живот, те не се променят. Да кажем, нали, с много малки изключения, такъв фактор е пола. Нали, пола, много казвам, с много малки изключения, не е непроменлив през живота на човека. Така че, когато ние формираме една група мъже и жени, тези, които са в групата на мъжете, те ще си остават във времето в групата на мъжете, а тези, които са в групата на жените, ще си остават през времето в групата на жените. Има такива фактори, които се променят, но само в една посока. Или само в възходяща посока, или само нисходяща посока. Да кажем, такъв пример е образование. Или, когато човек е без образование и там приключи четвърти клас, той става с начално образование. Той, когато вече е с начално, няма как да се върне отново да стане без образование. Той си остава с начално. Ако продължи образованието си и стигне до седми клас и стане с основно образование, тогава той вече ще е с основно. Няма как да се върне назад и да стане с начално или да стане без образование. Така че фактора образование може да се променя във време, но съответно тази промяна е само еднопосочна, в случая само нагоре. Възможно е и да има такива фактори, които да се променят само надолу. Нали? Но важното в случая е, че фактора се променя само в една посока. И по същия начин имаме третата група фактори, които пък могат да се променят във всяка посока. Тоест, първо да се отиде към една разновидност, след това да се върнем към предходна разновидност, която фактора вече е имал. Нали, колкото съответно повече възможности за промяна имаме, толкова по-труден става анализа. Нали, ако искаме да анализираме влиянието на пола, това е най-лесно да бъде направено, защото нали, просто принадлежността на всеки човек към дадена група не се променя във времето. И то от начало до край в едната група или в другата група. Ако искаме да изследваме обаче влиянието на образование, това вече става по-трудно, защото нали, човек прескача от група в група. Без образование прескача в групата на някакъв етап от живота си, прескача в групата с основно, след това на по-късен етап, първо групата начално, след това на по-късен етап групата на основно, след това в още по-късен етап групата на средно и така нататък. Така че това затруднява. А когато има възможност и да се връщаме, т.е. да прескача от една група в друга и след това да се връща отново, анализа става пък още по-сложен. Така, това е по отношение на случая на фактора. Подобна е ситуацията при резултата, като там обаче едната опция няма и липсва опцията резултата да не се променя.
Или защото ако ние казваме резултата е константен във времето, това означава, че никакви фактори не му влияят. Тоест, нашия анализ е абсолютно безсмислен. Тоест, ние по дефиниция допускаме, че резултата се променя, защото иначе няма защо да изследваме фактори. Така че резултата може да се променя, като резултата може да се променя само в една посока и съответно може пък да се промени в двете посоки. Да кажем, ако ние с вас решим да изследваме, преди малко казах, примерно кариерно израстване, да изследваме кариерното израстване на преподавателите в Софийския университет. Зависи вече тук как ще мерим това кариерно израстване. Ако мерим кариерното израстване с тези степени, които са, всъщност не степени, а звания. Ние имаме асистент, главен асистент, доцент, професор. И съответно тогава ние фактически ще имаме само възходящо движение. Който е асистент, той може да стане главен асистент. Който е главен асистент, би могъл да стане асистент, обаче това е много редки са такива случаи. Примерно, ако се премести в друга катедра или друг факултет или друг университет, нали, може да започне от по-ниска позиция. Но като цяло, в рамките на един университет и в рамките на една катедра, обикновено движението е само нагоре. Нали, някой, който е доцент, съответно, той няма как да стане асистент или главен асистент, може да стане само професор. Той, който е професор, той, разбира се, няма как да се върне назад, може да си остане само професор. Така че, всъщност, тук имаме резултат, който се изменя само в една посока, в случая нагоре. Но, примерно, ако решим да измерваме кариерното израстване, не през тези академични звания, а да кажем да го измерваме с административна позиция. И тогава вече имаме преподавател, ръководител катедра, декан на факултет, ректор на университет. Само че този резултат вече може да се движи във всякакви посоки, защото знаете, че всички тези позиции те са мандат, 4 годишен мандат с възможност за не повече от 2 мандата. Така че някой, който е бил преподавател, може да стане ръководител катедра, като му изтече мандата, примерно може да стане декан, но ако не стане декан, се връща отново и си става обикновен преподавател. Или, примерно, някой, който е бил декан, може след това да стане като катедра, а някой, който е бил ректор, след това може да стане обикновен преподавател. Така че, всъщност, тук имаме движение навсякъде. От една позиция към друга и обратно. И отново да кажем, че всъщност тук резултата, т.е. анализа става по-труден. Когато резултата се променя само в една посока, независимо дали увеличение или намаление, е малко по-лесно, а когато резултата се променя в различни посоки, вече анализа става малко по-труден. Сега, защо е така? Защото в основата на този анализ стои един математически инструмент, който се нарича матрица на прехода, който инструмент е всъщност една матрица от вероятности, които вероятности се отнасят за прехода от състояние в състояние. Сега, както споменах, метода първоначално е създаден демографията и се нарича, нали, оттам се нарича survival анализ, анализ на доживяването или обратното, анализ на смъртността. Сега, какво представлява този survival анализис и тази матрица на прехода? Сега ще се опитам тук да направим една матрица. Една матрица, ето така, квадрат. Значи най-простата матрица, само да я сложа в скоби, е матрицата в демографията. Значи, освен че е измислен в демографията, в демографията е и най-простия възможен случай, защото когато говорим за survival, нали, за оцеляване или доживяване,
Всъщност, ние имаме преход между две състояния. Едното състояние е състоянието жив, другото състояние е състоянието мъртъв. И имаме вероятности за преход от състояние в състояние. Тоест, на първия ред имаме каква е вероятността, някой, който е бил жив, да си остане жив, да доживее. А втората вероятност, това пък е вероятността някой, който е бил жив, съответно да почине. Сега, това обаче винаги се прави за някакъв период от време. Обикновено, когато е демография, се прави в рамките на година. Тоест, в рамките на една година, каква е вероятността някой, примерно, който е доживял до 50 години, да преживее следващата година и да доживее до 51, и обратното, каква е вероятността някой, който е доживял до 50, да почине преди да навърши 51. Тези две вероятности. Особеното на тези матрици на прехода е, че сумата по редове винаги е единица или 100%. Така че в рамките на една година това са двете възможности. Или човек ще доживее до следващата възраст, или няма да доживее до следващата възраст. Така че първия ред се отнася до статуса на жив. Втория ред се отнася до статуса мъртъв, като тук е особено, че вероятностите на втория ред са 0 и 1. Тоест, вероятността някой, който е мъртъв да оживее, е 0, а вероятността някой, който е мъртъв да си остане мъртъв, е 1. Така че това е най-простата възможна матрица на прехода, първоначално създадена демографията и оттам нататък вече усложнена в различните други науки. Това, което е важно обаче, че ние след като направим тази матрица на прехода за всяка отделна година, за всяка отделна възраст, нали възраст 0 години, 1 години, 2 години и така нататък, ние в крайна сметка самите матрици са ни само междинен етап, те са ни само инструмент, а в крайна сметка това, което получаваме като крайен резултат от този анализ е продължителност, времеви период между две събития. Тъй като в случай отново демографията, това е най-простия случай, с двете състояния, не две събития, две състояния, нали, с двете състояния жив или мъртъв, то всъщност ние получаваме продължителността на време между тези две състояния или това, което е популярно и предполагам, че сте го чували, това е средната продължителност на живота. Нали, имаме състояние жив, състояние мъртъв, диапазона между двете просто е продължителността на живота и тази продължителност на живота се изчислява точно чрез такива матрици на прехода. Тоест, вие виждате крайния резултат, средното число, нали, това, което се публикува, но не виждате отделните вероятности в отделните матрици. Нали, те са си отделно. Сега, ако разгледаме нашия пример с кариерното израстване на преподавателите и с прехода между отделните академични звания. Нали, асистент, главен асистент, доцент, професор, тогава имаме една по-усложнена матрица, която има тези четири състояния. Нали, отново състоянията са важни, но освен тези четири състояния имаме и само че тук стига до има и едно пето състояние. Въпросът е, че тук най-много ми дава 3 по 3. Не съм много сигурен как да направя петото състояние, но ще се опитам. Някакви редове. Не, така не искам. Добре, ще се опитам да кажем с запетайка или по някакъв друг начин да ги разделя. Значи ние какво имаме? Имаме отново поредица от вероятности. Първия ред на матрицата се отнася за състоянието
асистент. Имаме 5 вероятности. Каква е вероятността някой, който е асистент, да си остане асистент? В рамките на... отново трябва да напишем, че става въпрос в рамките на една година. Примерно в рамките на първата година от неговата академична кариера. След това по същия начин ще имаме друга матрица за втората година, друга матрица за третата година и така нататък. Сега, след което имаме вероятността този, който е бил асистент, да стане главен асистент в рамките на съответната година от неговия трудов път. След това имаме вероятността този, който е бил асистент, да стане доцент. След което имаме вероятността този, който е бил асистент, да стане професор. И след което имаме още една вероятност, и това е изключващото събитие, да напусне университета. Нали, той може да напусне университета, като си прекрати трудовото правоотношение, може да напусне университета, като се пенсионира, може да напусне университета, като почине. Нали, тук по много причини може да напусне университета. Важно е, че от гледна точка на кариерното израстване важно само съответно че е напуснал. Нали, защо е напуснал, не е важно. Сега, втория ред на тази матрица вече се отнася за състоянието главен асистент. Нали, каква е вероятността някой, кой е бил главен асистент, да премине в съответните други състояния. По същия начин може да го направим по-надолу вече. Само че не тук. Следващия ред ще бъде за доцент. Ето така. Следващия ред ще бъде за професор. Така. И последния ред, на който още не съм стигнал, ще е реда за тези, които напускат университета, да кажем, поради пенсиониране или поради смърт. Така, ето го и последния ред на тази матрица. Изчакваме да се появи. Сега, това е един пълен запис на матрицата на прехода. Този пълен запис обаче е валиден само в случаите, в който резултата може да се променя в двете посоки. Тоест, ако тук не бяха асистент, главен асистент, доцент, професор, а бяха преподавател, който катедра, декан, ректор, отново щеше да има матрица с 5 реда и 5 колони, с вероятностите за преход от едно състояние към друго. Но там всички вероятности в тази матрица нямаше да са нули. Тук, когато имаме такъв резултат, който може да се изменя само в едната посока, ние по дефиниция знаем, че част от вероятностите са нули. Тоест, казахме вече, ако някой е главен асистент, няма как да стане асистент. Нали? Има, но това са изключения от правилото и тук дори вероятността да не е точно 0, тя ще е 0,0000, нали? Може да бъде пренебрегната. По същия начин, ако някой вече е доцент, нали, той няма как да стане асистент и съответно няма как да стане и главен асистент, така че тук имаме две нули. По същия начин за професор,
Нали? Ако някой вече е професор, той няма как да стане асистент, няма как да стане съответно главен асистент, няма как да стане доцент. И разбира се, тези, които са напуснали, ако са напуснали по причина на пенсиониране или смърт, също няма как да се върнат обратно. Нали? Единствено, ако е напуснал човека по някаква друга причина, решила да си прекрати трудовото правоотношение и в някакъв следващ момент съответно решава да се върне, тогава би могло, но тогава просто няма да е 0, а пак ще е 0,000, някакво пренебрежимо малко число. Но тъй като сумата на вероятностите на всеки ред трябва да е единица или 100%, на последния ред, след като първите 4 събираеми са нули, то значи, че последното събираемо трябва да бъде единица. Сега да се опитам да го направя малко повече да прилича на матрица, за да се вижда по-добре, т.е. да са разположени правилно една под друга стойностите, така че няма да успея да го постигна този ефект. Значи в идеалния вариант, ако се опитам да го изпиша тук, така, може би ще е по-добре. Нали, имаме на първия ред вероятностите за преход между тези състояния, между състояние първо и състояние първо, между състояние 1 и 2, между състояние 1 и 3, състояние 1 и 4, състояние 1 и 5. Сега на втория ред, тук имаме вече 0 и започваме преход между второто състояние и останалите. На третия ред вече ще имаме само 0, 2 0 и тогава преход между останалите състояния, т.е. вероятността състоянието да се запази и вероятността състоянието да се промени нагоре. На четвъртия ред ще имаме 3 0 и преход между оставащите две състояния. И на последния ред ще имаме 0,0,0 единица. И това е една матрица на прехода, доста сходна с тази, която имаме при демографията, само че с повече състояния. Нали? Демографията е най-простия случай, защото състоянията са само две. И от тук нататък, при всяка друга матрица, която са повече състояния, съответно имаме по-сложни изчисления. И отново да ви кажа, нали, да ви припомня, че когато пък резултата може да се промени в обратната посока, т.е. както може да нараства, така и може да намалява, тогава вече става още по-сложно, защото в случая това, което упростява изчислителната работа, е, че ето тези стойности тук по дефиниция са нули. Нали? Ако резултата може да се променя само нагоре, стойностите по диагонала ще са нули. Ако резултата може да се променя само надолу, тогава пък обратно, стойностите над диагонала ще са нули, но наличието на нули в тези матрици на прехода облегчава изчислителната работа. А когато резултата може да се промени в едната посока и в другата посока, това вече затруднява изчислителната работа, става по-тежко да се смята. Но, каквото и да е, в крайна сметка, винаги ние достигаме до продължителност на период между две състояния. Ако демографията беше продължителност на периода между състоянията жив и мъртъв, то тук в примера с кариерното израстване ние ще имаме продължителност на периода между различните звания. Тоест колко време минава от назначаването асистент. Колко време минава от асистент до главен асистент. Колко време минава от главен асистент до доцент. Колко време минава от доцент до професор и така нататък. Като тук говорим за средно време, разбира се, тъй като ние го правим на базата на множество
на множество лица, на много хора, изчисляваме средни времена. Нали? Както при продължителността на живота говорим за средна продължителност на живота, така и тук при кариерното израстване говорим за средна продължителност на периода. И тук веднага ще ви покажа един текст отново в модул, който показва точно кариерното израстване, малко са стари данните, изследването го правихме 2008 година, но това, с което се занимаваме, е кариерното и развитие или кариерното израстване. Сега няма да ви показвам целият текст, ето това, което най-напред ще ви покажа, е матрицата на прехода. Ето е матрицата на прехода. Само, че тази матрица на прехода в случая е направена не за една календарна година, а за 5 календарни години. Между юни 2003 година и съответно юни 2008 година. И това, което виждаме, тук са съответните вероятности. Каква е вероятността някой, който е бил асистент, да си остане асистент? Каква е била вероятността някой, който е бил асистент, да стане старши? Понеже това е 2008 година, тогава все още имаше такова нещо като старши асистент, сега вече няма. И виждате, съответно, ето ги тези стойности по диагонала, те са нули, изобщо не са написани. Тук е единица или 100%. И съответно имаме вероятността за преход, но това, което се вижда, че за 5 години няма вероятност някой, който е асистент, старши асистент или главен асистент, да стане професор. Единствено, ако е доцент, има някаква вероятност да стане професор. Но това е матрица, изчислена на база на реални данни за преподавателите в Софийския университет. И фактически другия резултат е ето този. Средните възрасти, от които средни възрасти пък са изчислени средните продължителности. Аз направо ще отида на края на текста, където е средното време между отделните позиции. Тук имаше две графики. Аз ще ви покажа втората. Ето е тази е графиката. Нали, тук виждаме на каква средна възраст се случва всяко едно от тези събития. И тук височината, разликата в височината между тези точки ни показва продължителността на периода, но тази графика съм преформатирал по този начин и виждаме на каква средна възраст хората постъпват на работа, на каква средна възраст стават доктори, на каква средна възраст стават доценти, на каква средна възраст стават доктор на науките, съответно на каква средна възраст стават професори и нали на 65 години вече се пенсионират. Така че имаме продължителността във времето между отделните състояния. Виждате, че горе-долу имаме 3 години между постъпване и степен доктор. Но след това доцент имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 години от защита на докторска степен до доцентура. След това имаме 6 години от доцентура до доктор на науките. След това имаме 3 години след доктор на науките човек да стане професор. И след това вече откакто стане професор, докато напусне университета, докато се пенсионира, вече имаме съответния брой години отново. Така че крайният резултат са ето тези продължителности. Каква е средната продължителност от едно състояние до друго състояние. Така, сега да се върнем обаче отново тук на тази схема. Сега тази матрица, която я направих, защото не ми се получи в Word, тук ще я изтрия, защото ми трябва пространството дясно. Това, което ние направихме в случая, що спря да трие, това, което направихме в случая с вас, е, че разгледахме работа с регистри назад във времето. Тоест, ние разчитаме на това, че вече има налични регистри,
ние просто ги взимаме и работим с тях. Нали, в примера с кариерното израстване е точно така, защото имаме HR отдел на Софийския университет, нали, там се пазят досиетата на всички, ние можем да отидем в този регистър, да извадим нужната ни информация и съответно да я анализираме. Така че, когато има готови налични регистри, анализа се прави много лесно. И съответно, ние просто изваждаме нужната ни информация от регистрите и я анализираме. За съжаление, не винаги е така. Не винаги има налични регистри. Затова има ситуации, в които се налага ние сами да изградим регистъра. Тоест, ние поставяме началния момент на изследването, след което обаче започваме от тук нататък да създаваме регистър. Тоест, проследяваме вече жизнения път на човека не в миналото, защото няма откъде да извадим такава информация, а проследяваме жизнения път на всеки човек в бъдеще. Съответно, единия подход, този при който се връщаме назад на базата на съществуващи регистри и проследяваме нещата в минало време, се нарича ретроспективен анализ. А пък подхода, при който ние сами изграждаме регистъра и проследяваме напред във времето, се нарича съответно проспективен анализ. Нали, отново взимаме равен брой лица във всяка група, но започваме от тук нататък да проследяваме. Разбира се, трябва да си сложим някакъв хоризонт. Някакъв хоризонт във времето, защото, говорихме вчера, ние винаги сме ограничени от срокове. И ние трябва да кажем, да, няма регистър, ние ще създадем този регистър и ще събираме информация, но това ще го правим примерно 3 години или 5 години. И когато това време изтече, тогава ще започнем да правим анализа. И разбира се, от тук нататък, вече ние си отбелязваме отново, напред във времето, кога се променя фактора и съответно кога се променя резултата. Така че единствената разлика в случая е, че ние сме тези, които вече носим отговорност за създаването и поддържането на този регистър и самия анализ ще дойде отложено във времето, докато ако има съществуващ регистър, ние го използваме на готово и директно преминаваме към анализа на данните. Сега, и тук искам да ви кажа още нещо. Нали, това е едното разделение на ретроспективен анализ и проспективен анализ. Но има и второ разделение, което е единият вариант е от фактор към резултат, другият вариант от резултат към фактор. Значи ние казахме в началото, че формираме групи с равен обем според разновидностите на фактора. Тоест, ние тук търсим от резултат към фактор. Формирали сме групи по резултат и по фактор и проследяваме съответно как се проявява и кога се проявява резултата. Сега, този подход е възможен, но е възможен и обратния подход. Да формираме групи с равен обем по резултата и да търсим вече кога назад във времето се е появявало и как се е променил фактора. Сега, как избираме дали едното или другото? Избираме първо от целите на изследването. Ако ние искаме да изследваме как един резултат един фактор влияе върху различни резултати, тогава очевидно трябва да формираме групите по фактор. Нали? Когато формираме групите по фактора, да проследяваме във всяка група всеки от различните резултати, как се проявява. Примерно, ако искаме да изследваме как образованието влияе върху кариерното израстване на преподавателите, но кариерното израстване искаме да го мерим и по двата начина, т.е. фактора е един, това е образованието, а кариерното израстване са два резултата. Веднъж кариерно израстване измерено в академични звания и втория път кариерно израстване измерено в административни позиции, тогава ние ще тръгнем от фактора и ще гледаме
в тези регистри, кога съответният човек си е променил образованието, нали, кога е станал доктор, кога е станал доктор на науките, и в същото време ще гледаме кога съответният човек от една страна е станал асистент, главен асистент, доцент, професор, но в същото време в същия регистър ще гледаме кога е бил само преподавател, кога е бил руководител катедра, кога е бил декан, кога е бил ректор и така нататък. Така че фактор 1 резултати повече, и тогава избираме подхода, който е от фактор към резултат. Обратният подход от резултат към фактор избираме, когато искаме да изследваме различни фактори, които влияят върху един и същи резултат. Тогава пък формираме групи с равен обем по разновидностите на резултата. Така че това ни е основният аргумент при избора. Има и допълнителен аргумент, разбира се, който е не винаги е валиден. И това е когато имаме дисбаланс. Или аз ви казах, че примерно с наркозависимите. Там има голям дисбаланс. И ако ние наркотичната зависимост ще изследваме като резултат, тогава ще формираме две равни групи по резултат. Т.е. подходът ще бъде от резултат към фактор. Ако наркозависимостта я разглеждаме като фактор за някакви други резултати, тогава пък ще формираме равни групи по фактор, и тогава подходът ще бъде от фактор към резултат. Така че допълнително, когато има силен дисбаланс във фактора или в резултата, или това също ни показва дали трябва да бъде от фактор към резултат или от резултат към фактор. Сега, тук има нещо важно обаче, че това важи само за ретроспективния анализ. Нали, когато анализът е ретроспективен, той може да бъде по един и по другия начин. Може да бъде от фактор към резултат и от резултат към фактор. Когато анализът е проспективен, имаме само един вариант, и това е от фактор към резултат. Нали, няма как да бъде да формираме групи по резултат, защото ние очакваме резултата тепърва да се появи напред във времето. Ние все още не го знаем резултата, така че не може да формираме равни групи по резултат. Формираме равни групи по фактор, така че при проспективния анализ той винаги е от фактор към резултат. А ретроспективния може да бъде и единия, и другия вид. Така, и сега да продължим нататък. Ето го този survival analysis, като общ термин, или event history analysis в социалната област, и тези варианти, за които току-що казах, от ретроспективен и проспективен, и съответно от причина към резултат или от резултат към причина. И както всеки метод до сега, да завършим и този метод с съответно с тази позната ни таблица, силни страни, слаби страни, цена, приложение. Сега, силните страни, това, което първото, което съм написал, че дава възможност за извеждане на количествени съотношения, пропорции, коефициенти, средни величини и така нататък. Това е общо предимство за всички количествени методи, и ние това го коментирахме още вчера, когато говорихме за качествени и количествени методи. Но тук има и второ предимство, и то е, че може да се използва и реално успешно се използва, когато фактора или резултата има голям дисбаланс между отделните категории, нещо, което също коментирахме преди малко. Слабите страни, ясно е, изследователят не контролира фактора или факторите, той само регистрира вече случили се неща, и съответно изследователят не контролира влиянието на допълнителните фактори. Цена. Скъп метод. Скъп метод. Значи изисква специална организация, изисква високо квалифициран екип, и това, което преди малко казах, че ние може да използваме регистри, които вече съществуват, но ако не съществуват, трябва ние да ги създадем. Значи ако ние използваме регистри, които вече съществуват, цената рязко пада, защото ние много съкращаваме и времето, и труда, и съответно и финансовата част. Разбира се, цената пада само за нас като изследователи. Тоест, ако аз, както 2008 година, съм изследвал кариерното израстване на преподавателите в университета, за мен това е било едно много ефтино и много бързо изследване, и много, с много малко труд.
Просто аз съм отишъл в личен състав, нали, тогава HR се казваше личен състав. Отишъл съм в личен състав, поискал съм тези данни, те са ми ги дали в една сяска таблица, аз само съм ги анализирал. Така че бързо, ефтино, с малък разход на труд. Само че за самия университет поддържането на този регистър е скъпо. Принципно, винаги, когато се прави регистър, създаването на регистър е трудно и скъпо и поддържането на регистър е още по-трудно и още по-скъпо. Това, което в България понякога се явява като проблем, че много често се правят регистри, сравнително добре, читави регистри, но след това тези регистри не се поддържат. Именно защото самото поддържане на регистъра изисква страшно много усилия. Така че, ако ние сме ние следователи, които директно получават някакви данни от някакъв регистър, да, за нас ще е бързо, с малък разход на труд и ефтино. Но ако сложим и цената на самия регистър, поддържането, колко време е нужно, колко хора са нужни, колко пари, нали, това вече става ужасно скъпо. Именно за това, ако ние просто правим ние ретроспективен анализ и ползваме данни от публични регистри, ние фактически може да направим изследването много ефтино. Но ако правим проспективен анализ и ние създаваме регистър и ние го поддържаме, тогава това вече става ужасно скъпо. Пак казвам, ужасно скъпо и от трите групи ресурси. И като разход на труд, и като разход на време, и като разход на пари. А разбира се, това, което накрая е написано, то също е важно. Ако регистъра не е добър, целият анализ ви се проваля. Значи качеството на анализа зависи от качеството на регистъра и може да направите добър анализ, само ако имате добре направен и добре поддържан регистър. И разбира се, приложението. Сега, аз лично не съм виждал този метод да се прилага при изследване в публичната администрация при оценки. Но ако излезем извън оценките на въздействието, този метод потенциално нали, би могъл да се прилага. Т.е. има голям потенциал за приложение, защото, както стана ясно, той стъпва на базата на регистри, а всъщност създаването и поддържането на тези регистри е отговорност точно на различни публични администрации. Всички тези регистри, които ги изредих, ИГРАО, и съответно здравния регистър, и медицинския регистър, и търговския регистър, и съдебния регистър, и всички други регистри, те са създадени и поддържани от някаква част от публичната администрация, или някаква административна единица. Тя може да е на местно ниво, може да е на национално ниво. Тези регистри, за които говорим, обикновено са на национално ниво. Така че самия регистър, той се изгражда и поддържа от публична институция. И за това има голям потенциал тази публична институция да използва данните за анализ. Нали? Това, че в България публичните институции просто мислят регистрите като един архив, където трупат данни и никой не си дава сметка, че тези данни могат да бъдат анализирани и могат много ценни неща да се извадят от този анализ, е отделен проблем, но факт е, че регистрите са, така да се каже, в ръцете на публичната администрация и тя може с тях, ако иска, може да прави много неща. Друг е въпросът дали иска. Така че има потенциал огромен, но за момента аз не съм виждал този потенциал да се използва. По-скоро това, което наблюдавам, е тотално неразбиране и съответно изобщо неглижиране на този проблем. Регистри се правят, за да има регистър, нали? Защото сме видели, че в Европа има такъв регистър, дай ние да направим, но тотално не се оценява ползата от информацията в тези регистри и тотално тази информация не се анализира. Дет се вика, тук дори не е нужно да се пуска обществена поръчка. Но тук самата администрация, която поддържа регистъра, може да си прави собствени анализи на база на този регистър. Не е някаква голяма философия. Така. С това може да се каже, че сме приключили и тази тема, тази половинка от темата, която е свързана с Event History Analysis.
Преди да спра записа, ще ви покажа още един текст, който е в модул, който ще ви го кача и в вашия курс, който е пример за survival анализ, макар че тук не става въпрос в буквалния смисъл за оцеляване, а тук става въпрос за анализ на отпадащи студенти. Но ситуацията има доста прилики с демографията. Разбира се, има една съществена разлика. Приликите са с това, че ние имаме две състояния. Нали, студент и отпаднал. Така че ние можем да проследяваме, съответно, и да създаваме такива матрици на прехода, които да ни показват каква е вероятността един записан студент да отпадне и да не достигне до втори курс. После да видим каква е вероятността един студент, който е достигнал до втори курс, да отпадне и да не достигне до трети курс и така нататък. Разликата каква е? Разликата, че за разлика от смъртта, която казахме, че е необратим процес и ако някой умре, той не може да мине в състояние жив, тук при отпадането на студентите процесът е обратим. Ако някой отпадне, след време той може да си възстанови студентските права, така че тук последния ред вероятностите не са 0 и 1, а има вероятност отпаднал студент да стане отново редовен студент. Сега аз тук не съм стигнал до средната продължителност, но това, което съм направил, са тези, ето ги вероятностите, за които говорим. И съответно на базата на тези вероятности са направени матриците, само че тук не са показани като матрици, а са показани само като вероятности. Едната графика, лявата графика, показва каква е вероятността един студент да отпадне в първи курс, т.е. колко процента от студентите отпадат в първи курс, колко процента от студентите отпадат в втори, колко процента от студентите отпадат в трети курс. А другата графика казва така, ако студентите в първи курс са 100%, колко процента достигат, т.е. едното е отпадащи, а другото е доживяващи в кавички, нали, достигащи до следващ курс. Те процента приети в първи курс, колко процента достигат до втори, колко процента достигат до трети, колко процента достигат до четвърти курс. Нали? И тук тези проценти. Проблематично обаче е тези проценти да ги мислим като вероятности, именно защото, както ви казах, тук вече можем да имаме и, както виждате, тук има отрицателен процент и съответно имаме процент по-голям от 100%. Това е така, защото има и обратния процес, т.е. през учебната 2008-2009 година в трети курс някакви студенти са си възстановили студентските права и затова процента на отпадащите става отрицателен и затова тук пък процента на достигащите четвърти курс, той може да не надвиши 100%, но при всички случаи е по-голям от процента на достигащите трети курс. Т.е. от 100% някакъв процент достига до втори, някакъв процент достига до трети, но след това по-висок процент достига до четвърти, защото явно в трети курс имаме възстановяване на студентски права. Така, както казах, тук не съм направил последната стъпка, не съм стигнал до средното време, т.е. да се види какво е средното време прекарано в Софийския университет на студентите бакалаври, но разбира се, може да бъде изчислено. Това съм го направил обаче по факултети. Може да се види, тук всеки факултет е особен и картинката е различна за всеки един от факултетите. Сега сигурно ще кача тая презентация в Moodle, така че вие може да си видите за факултетите, от които сте, от които идвате, нали, там, където сте завършили бакалавърска степен, тези от вас, които са завършили бакалавърска степен в Софийския университет. И разбира се, тук имаме пък една подредба по крайния резултат. Тоест, от 100% записали първи курс, колко процента изобщо достигат до четвърти курс. И факултетите са подредени в нарастващ ред по този процент. Нали, вижда се в кои факултети имаме нисък процент на достигащите до четвърти курс и в кои факултети имаме висок
процент на достигащите до четвърти курс. Това, което си спомням, вчера имаше представител на факултета по педагогика, който за съжаление на най-ниската позиция, т.е. най-малко хора достигат до четвърти курс. Не си спомням другите от вас от кои факултети бяха. Така че това е в общи линии, така сбито накратко, темата за факторния дизайн и неговото продължение. Нали, когато факторния дизайн стигне своя предел, нали, ние вече мислим за някакво продължение. Продължение е този допълнителен метод, анализ на жизнения път или на жизнения цикъл или event history analysis. Въпроси? Добре, не чувам въпроси. Тогава да спра записа.